За всички рамбовци! Поздрава! За кои копелета? За малките копелета! Кой е рамбовче е тук? Его Рамбо! Рамбо! И малката рамбовка! И специално малката рамбовка поздравява големите рамбовци с песента "Ей, малката! Ей, малката! Фани ме за бухалката! Ки под мусак, като котарак! Ей, малката! Фани ме за бухалкицата!" Изказахме копеле. Аз не съм познал. Дай друга песен, дай! Тук. Тук да мога да се лопам. Защото... Айде! Хайде! А не, опа! С темпото. Да, давай, пей! Специално пак малката, какво се смееш такава, ма? А не. Опа! Давай, пей! Трябва да му дойде баба. А дундаки, черната путка с мустаки. Така, пичка му си сака. А цицето бяло цял ден си играло. Близката горичка с една зърничка. Зайченцето бяло цял ден си играло. Близката горичка с една зърничка. Каснал бръмбър на трънка, пак го извади навънка. Зачерви му главата, катна турчина челмата. Моля да ви питам по нещо. Не съм майтап. Ай, питай. Когато съм майтап.